който да благодаря на треньорите, на госпожа Дукова, на госпожа Ташева и на отбора, без който просто нямаше да имам възможността да изпитам абсолютно всички емоции на килима, защото има напрежение, понякога има сълзи от радост, има страх, но просто винаги с тях всичко можем да преминем. Добре, Мишел, как в мечтите си ти си представиш твоята кариера за напред? Още ми е рано да кажа, защото просто много съм раздвоена. Пътищата са навсякъде буквално и просто не знам на кой да поемам. А кои са другите така неща, които ти харесват извън спорта? Обожавам да чета книги през свободното си време и съм обмисляла да се занимавам с писателство и литература. Отделно тренирам художествена гимнастика. Иначе това е главно. Добре, а мисля ли си като другите момичета, които споделиха, че като актриси да стане. И това съм измислила определено. Определено това съм измислила също. Добре, благодаря ти. Пожелавам ти да направиш най-добрия, най-правилния избор за теб. И на добър час. Да продължим нататък. До теб е, кое момиченце? Рада, кой ти? Здравей, Рада. Много се радвам. Ми първо искам да благодаря на всички треньорки, на отбора и на хората, които да ходим и подкрепят за Марина и Мейци. Добре, Рада, какво е за тебе лично, така, как да кажа, в личната ти оценъчна скала, какво е за теб естетическата гимнастика? Ами, то е един спорт, в който сме, чувстваме се просто по единни някакси, просто не като отбор и се подкрепяме. Т.е. дава ли ти и гимнастиката по-голямо самочувствие? Да. Добре, благодаря ти. Мислила ли си как да продължиш пътя си за напред? Еми, със сигурност искам да продължиш с този спорт. Е. И паралелно с художествената гимнастика. Пожелавам ти още много, много здраве. Благодаря. Така, и кои момиченца останаха? Ами, аз съм Катерина Дасева. Здравей, Катрин. Ти си, да, ти си семейничка на другата Катрин. Как се чувстваш като нейна семейничка? Толкова известна. Мисля, че е нещо по-специално. Добре. Катрин, кажи ми лично за теб, какво е естетическата гимнастика? Какво е изживяване? Естетическата гимнастика е един много красив спорт. Начина много неща, които ще ми помогнат напред за живота. Аз съм много благодарен, че имам възможността да стана част от този отбор, защото аз радвах последния един месец при тях. И искам да им благодаря, защото те успяха да ме приемат като част от тях. Ти си само от един месец в националния отбор, така ли, Катрин? Да. Пожелавам ти от това да се радваш на още много, много медали. Благодаря. Искам да те питам още нещо. Мисля ли си как искаш, как мечтаеш да продължи твоя път в живота? Ами, на където ме отбива. Късмет. Добре, че желавам ти много късмет. И да направиш най-правилния. Добре? И остана още едно момиченце. Здравейте. Аз съм Симона Белова. И искам да кажа, че съм много щастлива, че с отбора успяхме да участваме на такова голямо състезание и да спечелим. И преживяването беше наистина прекрасно и усещането на килима е невъзможно. Добре, Симона, ти мислила ли си по този въпрос, как мечтаеш да продължи пътя ти в живота? Каква искаш да станеш? Ами, наистина имам много възможности пред себе си и
не съм сигурна коя ще избера. И в момента съм се насочила върху гимнастиката и училище и ще видим. И ти съчетаваш отлично. А искаш ли да продължиш в отбора на прижините? Да, със сигурност искам да продължа. Много ми харесва. Пожелавам ти още световни ключи. Благодаря ти и на добър час. Сега е време за въпроси, ако има, разбира се, такива. Ако са останали, да ви вас може да дам от Вие, от всеки път мисля, че няма да пренебрегваме. Сега са тук всички момичета, които се изказаха. Все пак трябва дължимото да убедем на клубовете, които разгърнаха идеята да мисля, че трябва да бъдат в отборите. И разбира се, на личните им треньори. Тук са състезателки на ЦСКА, академик Левски и Дългош Кюстендил, за което изключително благодарим на тези клубове, че повярваха в възможностите, които предоставяме на децата, участвайки в естетическата групова гимнастика. И без съгласието, разбира се, на техните треньори и родители, също нямаше това да се случи. Все пак Мишел пътуваше всяка седмица в Кюстендил. Съчетаваше ги някакси майка и я водеше, майка и в същото време и треньорка, за което сме изключително благодарни на клуба, на треньорите. Благодариме на треньорите на ЦСКА, най-вече в лицето на Света Калоянова. Благодариме на също така на Левски, които предоставиха Сибила. На академик, естествено, тъй като ние още от малки, значи тя Катрин казва, че от един месец, но те играят естетика също 6-7 години назад, нали така? Така че така лесно някой да не си помисли, че може да влезе в естетическата, без да е тренирал. Тя има един месец в националната. Тя в един месец, тъй като едно от нашите дечица ли така се оттегли, трябваше да се допълни отбора и така тя изпълни тази роля, за която много сме благодарни, но то след като се вписа в отбора. Също благодариме Левски и Ляна. Да, извинявам се, Михайла там. И Михайла, Левски и Ляна също те се довериха, винаги са ни подкрепили на състезанието на треньорите, винаги следят нашите участия, радват се на успехите ни. Да, извинявам се много. Така, трябва да благодарим, разбира се, на треньорите, които са работили. Деси Минева, Вежиния Илиева, Елена Дургова, въпреки че тя в момента изпълняваше ролята на съдийка. Много е важно, разбира се, знаете, в такъв субективен спорт, съдията как си върши работата. Освен това, тя е в борда на директорите на Международната федерация, с така тук също има конфликт на интереси, няма да кажа детето ми, както си я наказам тате. Но има значение за това, че имаме някакъв авторитет, който тя го защитава винаги. И Българската федерация има сериозен авторитет, сериозен имидж в международните структури на естетическата група гимнастика. Така че, ако тръгнем да благодарим, трябва още по-напълно да слезем, но не можем всички хора да споменем. Наистина, много хора са част от този наш успех. Без всеки един от тях нещата биха били по друг начин. Аз само искам да допълня, че имаме още едно момиче в отбора девойки, но това може да присъства, тъй като има здравословен проблем. Това е Дария Капсъзова. За съжаление, тя трябваше веднага след състезанието да се обърне внимание на проблема и за това не може да е тук. Но е редно да спомене, тъй като също е допринесла със своя талант и трудолюбие. По един въпрос към госпожа Дупова и към Криси Ташева. Към госпожа Дупова въпросът ми е: какъв е шанса този ваш красив спорт да стане олимпийски, защото и тези деца знаят, че това е върха в спорта. А към Криси Ташева предстои световно в Финландия. Тук отсъстваха два три от
много силните отбори, от сил Финландия. Какво е вътрешното ти чувство? По-силни ли са нашите от тях? И можете да се справите с логиката на съперника. Аз така проведах разговор с Татяна Вирюшниченко, това е председател на Международната федерация по историческа групова гимнастика. Така тя, доколкото разбрах, каза, че според нея 2028 година, може би експериментално ще бъдем включени в игрите. До каква степен това е сериозно много твърдение, до каква степен може да се вземе наистина сериозно това, което тя казва, не мога да преценя. Но е факт, че в Олимпийските игри се включват зрелищни спортове. Това е нещо, което ме кара да вярвам, че рано или късно това ще се случи. Има някои неща, които възпрепятстват решенията на борда на директорите да влеземе в ФИК, това е Международната федерация по гимнастиките, Световната международна федерация. А това е, че влизайки вътре, те започват да диктуват нашите правила, което ние все още не желаем да се случи, докато този спорт наистина не увеличи географското си влияние. Да попаднем всички континенти, защото това също е едно от изискванията, за да бъдем в олимпийското движение. Все още този процес се отлага да влезем в ФИК, за да може наистина повече континенти да се включат, за сега Америка, Южна и Северна са включили. Доколкото знам, Австралия вече се включва, Азия, Европа. Така че в момента натам върват нещата да се увеличат броя на федерациите, членуващи в международната. След което следващата стъпка вече ще бъде да кандидатстваме, да бъдем приятели в футболистското съветство. Не, времето, когато естетическата гимнастика ще се влезе в ФИК. Аз съм убедена, но мисля, да. Че тук може би като треньори ще бъдат вичната вече в този един момент, но това рано и късно ще се случи. Тъй като наистина е зрелищен спорт, това се е търсило след изискване. Спортовете, които са в Олимпийските игри, включени. Лично аз съм оптимистична страна, че това предстои да се случи. Кога може да ги прогнозираме, разбира се. И ще става и все по-интересни за телевизиите, за телевизионното излъчване, което е също много голямо значение. Да. Просто трябва повече, по-голяма популярност да набираме. Добре. Пожелавам ви по-скоро това да стане. Да, може да това е. Други въпроси, дали останаха решения? Имаше въпрос. При нас, да, на това състезание отсъстваха отборите на Русия. Лично моето мнение, колкото и нескромно да прозвучи, е, че отбора жени за втора поредна година е най-добрият отбор, който може да се представи на такъв отбор за български. Смея да го заявя, защото първо не е само мое мнение, разбира се, че това се чува от всички специалисти от другите държави. Това, което аз мисля за тях, за очакванията ми на световното е, че те наистина могат да затвърдат тази позиция, тъй като с най-силния отбор от Финландия около успяхме да се преборим. Трудното при нас е, че за разлика от други спортове, при нас по класирането влизат по два отбора, а не по един от държава. Ние се представяме с по един отбор в всяка възраст, но останалите държави, в които спортът е доста по-развит и съответно доста повече се държи на него, успяваме да подготвят по два силни отбора, с които трябва ние да се борим. И битката за призовите позиция е наистина сериозна, но специално сега на това състезание аз споделиха с мен, че мисля, че този отбор трябва да се пребори за световната титла тази година. И аз наистина се надявам това да е така. Добре, пожелаваме ви го от сърце, Гордаш.
заповядай. Аз имам въпрос към госпожа Дукова и към Кристина. Към госпожа Дукова, първо искам да ми уточните, понеже може би съм сгрешила, но аз написах, че имате 4 златни медала, тук виждам 3. Точно какъв е регламента на този първи световен шампионат, колко точно медали и комплекти са раздадени? Това първо. И към Криси, ще правиш ли промени в съчетанията за световното? И понеже знам, че има текучество доста често в отбора, има ли признаци женски отбор да си тръгне някое дете или нещо да се случи? Очакваш ли до октомври да има нещо подобно? Да, мерси. Класиранията са 4. 2 за жени и 2 за девойки. При жените едното класиране е световен шампионат и другото е световна купа. При девойките е също световен шампионат и Чепич Къп, който е също световна купа, с ранг на световна купа за девойки. Тоест 4? Да. Просто жените не са си взели четвърта. Което ще го обсъдим. Не, защото помислих, че съм подвела хората, като написах, че едното момиче се е справило. Защото видите, ще бъде лорно. Тези медали са по-внушителни, са преценили, че те са по-важни. Всеки един медал е внушителен, защото доста дълги години чакаха какъвто и да е медал. Ами за промените на съчетанието мисля, че при жените специално композицията ще остане в този вариант, тъй като тя има какво още да се желая като изработване. Не са достигнали максимума, който могат да постигнат на усъвършенстване на елементите в композицията. Силно се надявам да няма промени в състава. Все още сме в процес на обсъждане на тази тема. Има такава вероятност, но при всички случаи отбор ще участва и се надявам да е в този състав, тъй като и за тях, и за мен ще е много по-лесно момичетата да се представят по най-добрия начин. При девойките мисля, че трябва да настъпят промени, тъй като наистина за тях това беше първа изява. И след всяко първо състезание всеки един треньор може да направи изводи, кое е добре, кое трябва да се коригира и да се подобри и да навлезат в още по-добра форма. Колко време ги тренират и тия съчетания? Ами съчетанията са направени преди 2 години, но поради пандемията нямаше как да се покажат композициите. С паузи не са работени през цялото време. С леки паузи са спирали и така. Те наистина участват и във всички състезания по художествена гимнастика и по-трудно се съчетават целогодишно, няма как да се готвят. Но и двете композиции са направени преди 2 години. И сега за първи път се видях от останалите хора. До сега сме ги виждали само ние. Тоест до световното вие ще работите върху усъвършенстването, изглаждането на отделните елементи, без да внасяте някакви съществени корекции. При жените мисля, че това е максимума, който може да се вземе от тази позиция и ние за това смело стъпихме още на първото състезание с всичко заложено. Защото наистина, за да успеем да се борим за медал, ние като държава трябва да сме репозиционно най-добри. Няма как. Не можем да разчитаме на други неща, на които останалите държави могат да си позволят. И още нещо искам и госпожа да го попитам. Казахте, че 100% ще участвате на световното, т.е. имате финансиране, да разбирам. Не, нямаме. А, нямате. При нас така... Знам, нещата, за това пиде. С това казвам, че ще участваме, значи заявявам го, пък ще ви се съберат някакви средства. И на световния шампионат участваше и Етер Елит. Да. А на международния турнир преди световния шампионат имаше и други български отбори. Кажете ни, виждате ли в последно време да се развива този спорт? Колко градове и клубове вече го практикуват? Значи ние към федерацията в момента,
24 лицензирани клубове по естетическа групова гимнастика, които отговарят на всички изисквания, които новия закон за спорта постави. Доста активно е участието на клубовете, като един от най-така активно включващите се клубове е Етерелит. Те не за първи път участват на такива изяви, те участват с къса програма и мисля, че на две световни първенства имат финали. Не, те имат сребърни медали. Те имат сребърни медали, просто се класират на световно първенство. От много клубове има интерес, от много клубове, не само по художествено, просто има клубове, които примерно в Турбухин се разкриха. Това е нови клуба, които въобще нямат нищо от художествената гимнастика. Клубове в Шумен също проявяват интерес. Аз говоря за нови клубове, които искат сега те първа да кандидатстват. Отделно, паралелно с клубовете по художествена гимнастика, също имаме много запитвания, как точно може да стане приемането им в федерацията, защото те добавят им този спорт. Наистина, много е красив, много е зрелищен. Тогава, когато нещата са така, както трябва, когато професионално са поставени нещата, има в България има сериозен интерес към естетическата гимнастика. Струва ми се, че ако наистина обществото и ръководителите в Министерството покажат, че имат отношение към този спорт, това ще даде сериозен тласък много нови клубове да се регистрират в нашата федерация. Госпожо Лукова, има ли някаква съществена разлика и каква е тя между формата на световния шампиона и предстоящото световно? Аз ще ви кажа как въобще се зароди идеята за този световен шампионат. Ние минал през 2020 година бяхме спечелили кандидатурата за провеждане на да бъдем домакини на световно първенство в България. И тъй като това нещо се провали по известни на всички причини, така борда на директорите на Международната федерация да реши някакъв компенсиращо състезание с по-висок ранг от световна купа да има. И точно това беше повода да се постави началото на световен шампионат. Не, мисля, че няма разлика, освен че всеки може да участва. Докато все пак в световни първенства ти трябва да се събрал някакви точки от световни купи, за да участваш на световен шампионат. Примерно, ние 2 или 3 години вече участваме на световни първенства в последната група, тъй като ние нямаме на 2 световни купи, което нямаме участие на тези световни купи, поради финансови проблеми. Дори да успяваме и на една на едно да отидеме, ти трябва да се участва минимум на 2, да се класира в финалите, за да имаш шанс да си с най-силната група. А при нас, пак казвам, този субективен спорт, като участваш в слабата група, автоматично оценката ти е по-нисичка. Са две групи и така винаги се слагат силните отбори и държави, водещи в втората група, която се води този сезон, а по-слабите отбори са във втора група. Това се преценява спрямо участието на световните групи. И тъй като ние нямаме възможност да участваме, това се прие в слабата група. И въпреки това, след това класирането сред силните отбори. За това казах, че останалите отбори и специалисти разбират, че ние нямаме тази подкрепа и това не е в плюс на отборите от България. И на спорта. А ще остане ли този световен шампионат да се продава? Да, да, ще остане. Остане се с ранга на световното първенство, равностойния си. На световно първенство участват само национални отбори на съответните държави. Ами в нашия спорт не. Не. В нашия спорт и клубни отбори. Да, като най-силните два отбора, поне в Финландия, тъй като Финландия е водещата държава в този спорт, там за да дойдат на тези. Да, битката за това е много сериозна.
и двата най-силни отбора са с ранг на национален отбор, от гледна точка на това, че тяхното министерство им поема разходи и всичко. Просто при нас могат да участват и от името на клуб и просто име на отбор. Не е нужно да е национален отбор. Госпожо Духова, приблизително питам, колко средства са необходими на федерацията, за да може да покриете участието си на световното първенство? Значи участие на световното първенство, така, тъй като ние не си позволяваме, изчитаме, че имаме средства, но не би било редно от най-луксозните хотели да бъдем, но не може да бъдем и в хостели. Хостели или някакво общежитие. Не, че не сте. Трябва някакъв авторитет. Не, че не сте били в предишни. Да, били сме на каравани и така нататък. И в училища, и в детски кътове сме спали. Само и само наистина да бъдем там, да участваме. И с влакове сме пътували. Точно така. Даже забравя за къде се тръгнал. Дестинациите са ви много интересни. Руските републики, Финландия. Значи имахме късмета, когато бяхме на Файорските острови, имахме финансиране. Слава на Бога, защото нямаше как да стигнем до там. Веднага след Файорските острови, всъщност се спря нашето финансиране. Огромен късмет имахме, че точно тази година имахме последното финансиране. Колко ще ви струва пътуването? Мисля, че на отбор по 12-13 хиляди е достатъчно. Тъй като това са 10 човек, 8 момичета, треньор, съдия. Горе-долу сега, мисля, че след тази пандемия цените на самолетните билети доста много се включиха. Не знам, нямам представа как. Разбира се, винаги пътуваме нощно време, за да ползваме ниско тарифни. Значи 26-7 000 лева. Услуги, да. Проблема е, че действително, ако отиваш и просто участваш, а не си имал участие преди това, си обречен поне с една точка ощетя. При нас е разликата, ние обикновено сме четвърти напоследък, разликата средното место ни е по 500. Така че ние ги обричаме отборите с това, че не са участвали на световни. Знаем, че тръгваме ето така, но ако не поддържахме това ниво, нямаше как да се случат и тези медали в момента. Неясно сме с ситуацията, преценяваме каква е. А кандидатствали ли сте пак в Българска федерация за българство? На нещо в следващите години? Да сме българчини. Ами вече много не смееме, защото все по-трудно и тежко става организирането.